Здравейте, приятели, най-вече от Hardcraft, аз съм Кавазаки и в момента пътувам. Даже сега ще ви споделя къде отивам. Пътувам в момента за Чирпан на малка екскурзия. Имам среща с Зигът от Hardcraft. Имам среща да ходя да го взема. И оттам заминаваме за североизточна България, за да вземем Евлоги и той ще начака. Да ви спомена, че обадих се на Гризли ЦЗ. Беше ми споменал, че има извинителни бележки. Че взех от него да мога да извина отсъствията на Евлоги и Зигит. Какво да правиш? Нали съм модератор, трябва да и в реалния живот да помагам. Така, сега в момента вижте пътувам. Времето е хубаво. Мъчи се слънце да пекне. Малко кофти да снимаш и да караш, но някак се успявам, като вече че слънцето взе да пеква. Ето да го минем, че сега в момента ще минем през летище Сарафово. Сега ще ви покажа и него. Няма да ги оправя тия пътища, бе. Гледай, какво става. Тук от дясната ми страна се набира морето. То не се вижда. От лявата страна не знам дали ще се види летището. Даже няма самолети. Все пак зима. Лятото има постоянно. Както и да е. Там отсреща Лукойл, където зареждат самолетите. Ами това беше за сега от мен. Чао!